Здравейте, аз съм Галя и искам да ви покажа някои от твоите фаленопсиси, които никога не съм пресаждала или ако са пресаждани, то са пресаждани преди може би 3-4 години. Целта на видеото ми е всъщност да ви кажа, че няма нужда да пресаждате веднага след като растението прецъфти. Моето разбиране за пресаждане е, че растението има нужда да се присади, ако вече не се събира в саксията и корените му излизат от всякъде, съответно не могат да се хранят достатъчно, да поемат достатъчно влага. Или ако състоянието на субстрата се е влошило, той е започнал да се разваля, започнал е да се надробява и съответно това води до намаляване на въздушните джобове, които са около корените и до тяхното постепенно задушаване. Също така с развалянето на субстрата, с влошаването на неговото качество, всъщност се променя и pH на самия субстрат, което пък води до недостатъчно добро усвояване на хранителни вещества от страна на растенията. Така че, ако субстрата е тръгнал да се разваля, да, определено има нужда от пресаждане, но някои субстрати могат да издържат доста дълго време, доста години. Аз от години използвам новозеландските кори на Безгроу и те издържат доста години. Субстратите, които са с повече свагнум или чист свагнум, само че тъй като задържат по-дълго време влага, съответно това благоприятства за по-бързото разваляне на субстрата, така че субстрати от свагнум и с повече свагнум съответно се развалят по-бързо и е необходимо по-често пресаждане на растението. И третата причина, поради която може да пресадя, то това е ако растението страда в частта, където са корените. Т.е. ако имаме някакво гниене на корените, ако състоянието на растението не е добро и трябва да се извади, за да се почистят мъртви корени, тогава да, определено. В първите два случая, когато на растението вече му се излиза от саксията и когато субстратът вече е станал лош, в тези случаи гледам да изчакам да пресадя до момента, в който растението активно вади нови корени, които можем да познаем всъщност по активните им връхчета, които са малко по-различни на цвят и са острички. Връхчетата, тук в момента не виждам такива, за съжаление, за да ви покажа. Връхчетата са по-различен цвят, могат да бъдат светло-зелени, тъмнозелени, лилави, розови, така че те са по-различни от цвета на веламена и така познавате, че имате активен растеж на корените. Това е удачен момент за пресаждане. Или ако орхидеята е симподиална, т.е. вади псевдобулби, странично нараства, то тогава в момента, в който новия растеж започне да прави свои собствени корени и те точно пробиват, това е най-удачният момент за пресаждане, защото тогава новите коренчета ще могат да се вкопаят без да бъдат наранени в новия субстрат. В третия случай, когато всъщност се опитваме да спасим растението, искаме да почистим мъртва тъкан, имаме гниещи корени, то тогава не се съобразявам с това дали е в активен растеж на корени, защото всъщност ако няма, за какъв активен растеж говорим изобщо, просто тогава е по-важно да спасим растението. Просто преценяваме кога ще има по-голям стрес, тъй като всяко едно пресаждане само по себе си е някакъв стрес за растението. Така че ако целта е да го спасим, да, то тогава бих му причинила стрес от пресаждането. Но ако растението се чувства добре, корените са здрави, субстрата не е развален, има достатъчно място или поне се грижим и го поливаме така, че новите корени дори да са отвън, те да не страдат и да успяват да хранят достатъчно растението, то тогава няма смисъл от стреса от пресаждане. По-добре да се изчака в удачния момент, когато адаптацията на растението ще бъде най-лесна
Лирическо отклонение, бих искала да направя още една вметка, нека да го наречем бонус причина за пресаждане. И тази бонус причина за пресаждане е да пресадим, защото субстратът, в който е засадено растението, не ни допада и не е подходящ за нашия стил на отглеждане и нашите навици на поливане. Тоест, примерно аз отглеждам почти изцяло в кори, понякога слагам свагнум. Съответно, напоследък доста фаленопсиси биват съдени от оранжериите в ето такъв субстрат, който е изключително дребен и силно влагозадържащ. Понякога има повече торф, понякога има повече кокосови влакна. Значи аз такъв тип орхидея в такъв тип субстрат бих пресадила. Отново бих изчакала, когато активно вади корени, но бих я извадила. Въпреки че хипотетично може да си живее още там, просто не е не се стикова добре с моите навици на поливане. Аз бих искала орхидеите ми да са в субстрат, който просъхва за такъв период от време, за който на мен ми е удобно да ги поливам. Тоест, примерно, искам да ми съхнат веднъж в седмицата лятото или да ми изсъхват за около 10 дни, 2 седмици зимата. Докато една част от растенията ми са в кори, и примерно съхнат за една седмица, растение в ето такъв субстрат, вероятно ще му трябват 2 седмици, за да изсъхне. Или 10 дни. Изобщо нещо, което ми разваля рутината на поливане и на отглеждане. Така че аз растения, които не са ми в удобен субстрат, бих пресадила, без значение дали има място растението да си расте все още вътре. И без значение дали корените са в добро състояние, т.е. дали субстрата е в добро състояние, защото този субстрат всъщност той не е развален. Той си е окей. Окей си е, просто качествата му на задържане на влага не са тези, с които съм свикнала. Друг тип субстрат, който също така не ми е удачен, това е чистия свагнум. Още повече, че когато получим растение, особено от чужбина, ако е поръчвано, което е цяло засадено в свагнум, доста често те са доста заринати тук отгоре. Както виждате, даже вижте, поливано е и даже леко е започнал да хваща мухъл, плюс са доста заринати. Така че такъв тип също, особено за хора, които имат малко повече опит, когато субстрата не е удачен за навиците ни, за начина на отглеждане, на който сме свикнали, отново аз лично бих пресадила. Т.е. сега тези двете не са пресаждани и чакам удачен момент, т.е. чакам да видя някакъв засилване на растежа, да видя коренови връхчета, за да ги пресадя. Въпреки че хипотетично и свагнума, да речем, е все още в този не е в много добро състояние, но да речем, че понякога идва свагнума в добро състояние и този субстрат е в добро състояние, но просто не е, свойствата му и качествата му не са подходящи и не се стикова добре с моите навици на поливане и отглеждане. Това беше тази бонус вметка. Като една вметка на вметката или финална вметка, това, което искам да кажа е, не е в никакъв случай не пресаждайте след като растението прецъфти, но по-скоро искам да кажа, че не е задължително да пресаждате след като растението прецъфти. След като прецъфти, ако го оставите, това не означава, че то непременно ще умре. Не означава, че ако не махнете тапата, то непременно растението ще загине. Между другото, тапата можете да я махнете, която е торфената тапа, можете просто да я изчоплите с една пинсета и на място на дупката да добавите кори. Така че не е задължително. Просто исках да ви дам пример за това, че не е задължително да се пресажда.
Също така, все пак растенията, които ви показах, които не са пресаждани от години, са засадени в тази въпросна, извинявам се за това, че някой ми пише в момента. Тези растения са засадени които са в копешкия субстрат, който ви показах. Той е бил от чисти кори, т.е. не е бил с толкова много торф или с толкова много кокосови влакна, така че да ми бъде неудобен, като в този бонус пример, който ви дадох преди малко. Така че да, особено ако имате опит с пресаждането, ако добре се справят растенията, защо няма фокус? Ако растенията се справят добре и се адаптират добре, обичайно при вас след пресаждане, изчакайте, моя съвет, изчакайте поне да имат активни връхчета и пресадете, окей, но дори и да не го направите, ако се съобразявате с състоянието на субстрата, ако се съобразявате с състоянието на корените и с поливките, то не е задължително да се пресажда. Растенията могат да изкарат още дълго време. Просто наблюдавайте. Това ми е съвет. Наблюдавайте. Нищо не е задължително. Нито е задължително да се пресажда след прецъфтяване, нито е задължително и да не се пресажда след прецъфтяване. Просто най-важното нещо е да наблюдавате растенията, да видите какви сигнали ви дават и как се чувстват. Нищо не е самоцелно. Иначе сега конкретно тук за тези орхидеи, какво да ви кажа? Значи ето този приятел тук. Както виждате, аз не си слагам, не ги закачам нагоре, предпочитам естествения им начин на растеж и падане на цветоносите, но исках да кажа, че това растение тук не е пресаждано от 3-4 години, но е било пресаждано преди това. Моят фаленопсис минимарк никога не е пресаждан, купуване мисля, че 2018 година може би, и никога не е пресаждан, т.е. той си е в копешкия субстрат. Това растение, жълтия шоколад, и то е в копешкия си субстрат. Това също, всъщност всички останали са в субстрата, в който са закупени и никога не са пресаждани, включително тук тази е с тапа, коркова тапа, такава, която се слага на младите растения, т.е. така наречения плък. Не съм я махала. Жълтия шоколад също е с такава тапа, която не съм махала. Аз просто знам, че тези тапи, торфени, т.е. не коркови, тези торфени тапи са там и просто гледам да не мокря много и това е. Нямам нещо изгнило заради тази тапа, която наричат убиец и така нататък. Ето, Марки скоро ще цъфти. Сега той определено има нужда от пресаждане по първа точка, която е, че растението е тръгнало да си ходи от саксията, но все още не смея да го разбутвам точно заради стреса, който ще му причиня. Той си цъфти добре. Тук имаме два цветоноса и както виждате, не знам и аз вече колко много листа, 1, 2, 3, 4, може би 10 успях да преброя. Два цветоноса, един стар, който не съм отрязала, за да видя дали ще пусне разклонение и въобще какво ще направи, но така като гледам няма смисъл и може би трябва да го отрежа. За сметка на това, тук също не съм отрязала единия цветонос на жълтия шоколад и той си пуска втора, всъщност това мисля, че е за трети път. Един път е бил оригиналният цветонос и след това два пъти ми пуска удължения. Ето, оставила съм го. Дали ще се отреже или ще се остави, при този тип фаленопсиси в общи линии няма много значение. Не съм ги вадила от кашпите, за да ви покажа в какво състояние са корените, но смятам, че няма нужда. Първо, защото тук отгоре се вижда. И второ, защото състоянието на листата е достатъчно показателно за състоянието на кореновата система. И така, това беше от мен и моите баби.